Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили, свързани с Формула 1, предстоящият сезон в нея. И в тази сесия ще се спря на един въпрос, който изпратил Иван Иванов и който много сходни такива вече бяха изпратени, но все пак нека да го коментираме още веднъж. Какво можем да очакваме от Макларан? Ще успеят ли да се борят за местата в топ 5 и евентуални подиуми? Значи, онова, което видяхме на тестовете, особено на втората половина от тестовете, обнадеждава почти всички почитатели на Макларан, че е направена сериозна стъпка напред. Това е видимо и като издържливост, и като темпо на движение на автомобила. Сега, дали колата е достатъчно добра, за да се бори в топ 5, в тази фаза от шампионата още едва ли. Но голямата надежда е, че промените, които ще бъдат направени в шасито, аз мисля, че говорих за това не отдавна, Фернандо Алонсо го каза и Рик Болие го каза в Барселона, и двамата очакват страхотно развитие на шасито, може би създаването на най-доброто шаси за Гран При на Испания през май от Макларан, развитие в задвижващата система. Стъпката, която беше направена, впрочем, в задвижващата система между първия тест и втория тест, беше наистина доста добра. Дженсън Бътън се шегуваше, че поне изоставането като максимална скорост е постоянна, а не в края на правите да се губи още скорост. Така че напредък има. Дали ще бъде достатъчен, за да се стигне до топ 5 при тази конкуренция, която има в момента, е страшно трудно да се отговори, както и за евентуалното качване на подиума. Но все пак при едно разбъркване на картите, при едни състезания, които ще започват доста непредвидимо с новия формат на квалификациите, шанси има при добрите стартове, при огромния опит на пилотите на Макларан. Си мисля, че наистина не трябва да се изненадваме, ако и до този резултат се стигне. Иначе напредъка в техниката, който и предстои, обещава да бъде още по-голям. Не само в шасито, но и в задвижващата система. Новото по-голямо турбо измени цялата задна част на колата. Наистина по-голям е корпуса в тази част, която се намира непосредствено зад главата на пилота, зад резервуара, над двигателя. Нещата се променят, но пак казвам, при по-добра стабилност и наистина напредък в задвижващата система, Макларан има капацитета да се бори и за топ 5. Може би във втората половина на сезона вече съвсем ясно трябва да видим наистина и ясни ли са приоритетите, по които ще се развие колата. Това е големия въпрос, защото ако пътя е намерен, ако се знае какво трябва да се промени като задвижваща система, като аеродинамика, въпрос на време е нещата да се променят и да се постигнат. Колкото и да е странно, единствено и Макларан да има вече затруднение с липсата на генерален спонсор, парите все пак са на лице, ресурсите са на лице, компанията разполага с всичко, за да успее поне да направи тази стъпка до следващата по-предна позиция в класирането. Но това ще бъде една наистина от интересните теми през тази година. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.